Отче наш, който си небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето и на земята, насъщни ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме нашите дължници. И ни въвежда в изкушение, но ни избави от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй ни, помилуй. Васил Левски. Човек, който обичаше свободата, честен, почтен, искаше да свои своето отечество свободно. Да, той не доживя да го види, но в последствие България, знаете, се освободи от османско робство и наистина стана свободна държава, сега в момента република. Благодарим за всички благодеяния, които той направи по нашата земя българска, как подигна духа на българския народ, защото наречем свободни. Свободата е най-голямото благо, което е дадено на човека от Бога. Бог да го прости, Родяко Игнатия, и вечна бъде паметта му. Амин. За България не е потребен февруарски вятър, ни грозен плач, ни гарвани проклети, ни страх, ни жалост, ни печал, ни болка. Всички българи, всички граждани, без значение от вяра и етнос, живеят равноправни, обединени, помагат си като брата. Нека днес, свеждайки глава пред Левски, не просто да си спомним за неговия подвиг, а да се опитаме да достигнем неговия идеал. Идеал за чиста и свята република. Дела трябват, а не думи. Поклон. Ние, дейците, сме си посветили живота за отечеството. Трябва да се мисли зряло, па и да се съветваме едни други и да се слушаме. Да избягваме даже и най-малка гордост. Да не присвояваме нищо за себе си. Всичко се състои според нас в нашите задружни усилия. Против тях не може да противостои и най-силната стихия. Да бъдем равни с другите европейски народи зависи от нашите задружни сили. Левски до новоприети членове в организацията. 19 ноември 1872 година.